Кристова. Ага. Добре ли? И само спорти с Драгичо. Ай, мало пардези. Между другото, аз мислим, че стай за спане. Феноменален. Здравейте, хора, и добре дошли във втори епизод от моето гейминг студио. Както виждате, фонът зад мен вече е напълно завършен, като има няколко довършителни работи по него, които предстоят да бъдат направени, но едва когато вече докараме и бюрото, за да видя къде да сложа рафчетата по стената. Тези неща ги направих вчера с баща ми, защото аз не мога да пробивам с бор машина и ми беше малко трудно да ги захвана. Но преди да ви разкажа повече за самото студио, не забравяйте да харесате това видео и долу в коментарите да напишете дали ви харесва фонът зад мен. Нещата, които остават да се направят, е да сложим первазите и общо взето от довършителните работи е това. Вече останалите неща ще ги донеса, когато наистина е подсигурено мястото и няма да се притеснявам за моят компютър. Другото нещо, което искам да ви кажа, преди да продължим напред, е това, че тези панели наистина помагат и в момента ехото е много минимално в сравнение с преди и ехото, което имаше преди, разбира се. Но това се дължи изцяло на самите панели, които са наистина ефикасни, бих казал. Това ще помогне за качеството на звука и също така придават уют. И на мен лично ми допада да ги има. Прекъсваме видеото, за да ви съобщя, че то е спонсорирано от Betano. Ето тук ще видите техният уебсайт, ако ви си играе казино на живо или ви справят спортни залози, можете да влезете в сайта през линка, който е в описанието, и при регистрацията използвате промокод FENAT, за да получите 3 бонуса с 100% бонус при депозит до 1200 лева, както и безплатни врътки. Ако ви сцъка и имате 18, линка отдолу. Та, относно дивана, няма да го купувам. Двама приятели откликнаха така на това, че им казах, че търся диван да купя, и те имаха някакви останали, които са им от преди. И ходих да ги видя и при двамата. Просто при едното момче дивана е по-голям и ще пасне перфектно тук, докато другия беше двойка и щеше да е малък. Другите неща, които трябва да сложим, са днес лунички и праговете. И общо взето ще бъдем почти готови с вида на студиото. Така, общо взето е и това. Ще бъде този кът за снимане. Игнорирайте кутиите и игнорирайте тези рафтове, които ще се слагат на по-късен етап. Ето така изглежда и наистина е много уютно и приятно за снимане. Тук е любимото огледало, все още мръсно. Една картина аднахме тук. Преминаваме към този шкаф, на който ще има телевизор, PlayStation. Е там виждате и самия интернет. Тук е бас касата и тон колоните. И тук са двете пердета, като сега ще ви покажа как изглежда като ги дръпна. Така изглежда напълно тъмно и мега приятно, ако трябва да снима някакво видео с изкуствена светлина. Ето тук до входа имаме тази прекрасна закачалка и тук имаме тези удобни места за поставяне на обувки, като тук, както виждате, е оставено изрязано, ето така. И какво става, хора? Спираме видеото за кратка реклама, както са видяли от заглавието. Искам да ви покажа къде ще играя ролплей. Днеска правиме ревю на Pulse Roleplay. Като знаете, ако цъкате ролплей, долу има Дискорда и IP-то в описанието. Сървъра е много айтлисът, ама както виждате, започваме с нещо много яко. Имат супер готини къстъм коли. Например, това GTI или нова Теска, да я знам какво ви се кара на вас. Аз лично бих избрал ето Мерджан, но всеки според коса си. Спамва ви ето тук, между другото това е, можете ли да се ориентирате, сега ще ви покажа, до строежа и някакво много яко обособено място, дрес, наш шоп.
и така нататък. Имате KFC-та, имате някакви магазини, левани и така нататък. Но искам да ви кажа, че сървъра е ESX, базиран на някакъв нов ESX като цяло. И има почти всички скриптове, които можете да си помислите. Супер много неща за крайм, за групировки и неща, които ще са ви интересни. Ако играете механик, медик, буквално са оборудвани с най-новите скриптове и тези джобове. Като само за сравнение искам да ви кажа, че механиците имат дино и могат да измерят конските сили на всяка една кола. Така че ако някой се чуди колко му е бърза колата в GTI, може да отиде, разбира се, при механиците и те да му измерят конските сили, какво по-яко от това. Мисля, не знам какво повече ви трябва. Нещо, което може би не ви интересува, но мога да ви покажа, че всички можете да сменяте контролите според тези, които са ви удобни. А телефона, за съжаление в момента нямам, но телефона разполага с видеоразговори. Може да си говорите на видео. Има безкрайно много приложения, които можете да ползвате на вашия телефон. И като цяло не е обикновения, как да кажа, ролплей телефон, който на практика не върши много работа и става само за SMS-и. Тук наистина се постарали скрипта за телефона да бъде готин и той наистина да може да се използва. И така, ако и на вас ви се цъка в Pulse Roleplay или просто търсите място, където да играете готин, забавен ролплей, без да се натоварвате, линк за Дискорда долу в описанието, както и IP-то, няма лайтлист, влизате, разсъквате си и общо взето е това. Ако ще ударате ли инкасо, ще обирате ли банки, ще бъдете ли най-добрия механик, оставям вие и вашето въображение да решите какво да играете. Заповядайте в сървърчето и ще се видим вътре. Чао за сега и останете с клипа. Е, хора, време е за монтаж на праговете и започваме да монтираме. Здрасти, хора! Искам да ви покажа, че донасям възглавниците на дивана и ето тези, които ще се паднат е така като гръб. Разбира се, дивана не съм го докарал все още. Трябва от къщи да донеса второто седалище. Тези са изпрани, двете възглавници, а седалищата заедно с дивана. Те бъдат изпрани от жена, която се занимава само с това, защото не мога да се свали. И представете си, е така, там ще е дивана. Ето на тук и ще гледа на там към телевизора. Здравейте, хора! Донесох и втората възглавница, която е, сега ще ви покажа, е леко скъсана. Обаче това няма да ми пречи да ползвам. Ще видя баба ми примерно да зашие. Дивана е брутален, наистина. Ева на Славката и също и на Алекс, че и двамата ми предложиха диван. Ще им се отплатя тук с престой помещението и това ще го оправим, като ще видя дали днес вечерта ще докарам дивана или ще бъде утре други ден. Но сега първото нещо, което ще направя, да хапна едно сладолече и вече почвам с прахосмукачката и с монтирането на ъглите, като ще се включа с кадри оттам. Тук правим един гигачат, защото най-после имаме лунички, имаме различна светлина от тази лампа. И това, което правя, че в момента слагам первазите и ги доправям, слагам им ето това. Ето този пример от там е лепен с монтажна пяна и затова е притиснат. Сложени са, за шкафовете няма. Имаме тук, имаме ето тук си започва цял перваз. И така, така, ходи до тук, после имаме прекъсване и там на вратата, както и ето тук до края. Това, което исках да ви кажа, че вече все повече се приближаваме до края. Здравейте, хора, това е Феначо и той сега вкарва дивана в новото помещение. Чисто ново, а? Добре ли? И само спортист Драгичо. Ай, мало пардежи! Между другото, аз мислим, че стаи за спане.
Феноменален. Какво викаш за майстора? Нищо. Ако не му се вижда дупето, дупито, не си е свършил работата. Браво на оператора, държи се стабилно за момента. Като пръчна лед. Между другото, единствената по-мръсна страна е тая, на която е седел изправен. Така е, бе. Другите даже... Другите не ги чисти. Направо вкарвай вътре и това. Много, много, много ме кефи как се получават нещата. Направо хайпнат съм ужасно много. И така, работиме и ще се включа. Иха, заспа, бат. Ема да, бе, ама са да мога да седи да не е. Еха! Логаната почивка. Много шкафа и то. Охо, Бойко, в огледалото се виждаш. И тебе те хваща. И тая прахосникачка за тука. Не. Знаеш, че купуваш безконтактна. Хиляля! Какво му плащаш? Здравейте хора, в сайтът на BestAuto.bg можете да откриете всякакви тунинг части за вашият автомобил. Ако си харесате нещо, не забравяйте да използвате промокод FENATBEST, ето тук в тази секция за промокод или ваучер, като това ще добави 6.44% намаление към вашата сума и както виждате на този пакет можете да спечелите до 56 лева. Благодаря ви и останете с клипа. И какво става хора? Предстои сега да ви покажа финални кътове от мястото. Наистина много, много добре се получи според мен. Искам да напишете и вие какво мислите по въпроса, но като цяло тук е дивана, ще чакаме само да го изпереме и вече всичко ще му е наред. Това донасенето на бюрото и така нататък, но това са неща, които разбира се ще отнемат време и тях ще ги метнеме за момента. Това е от тук, ще започна да снимам видеа и вече едитинга и стримовете, като се преместят, ще разберете по канала в Twitch и в YouTube. I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to it all. You know these flames ain't going out. И така като цяло мисля да приключвам днешното видео от тук. Това е финалният епизод от моето студио, защото в следващото видео ще си бъде студио тур и ще ви обясня за моят компютър, за монитори и така нататък. Искам да знам дали на вас ви харесаха нещата и дали си изкефихте на двете видеа. Ако не сте гледали предишното, ще оставя тук една карта да цъкнете. Можете да изгледате първи епизод, за да правите съпоставката какво беше в началото, защото о майко моя, няма да можете да познаете това място наистина. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, защото така помагате да правя това, което искам и целият този контент, който предстои, ще бъде само и единствено за вас. Аз бях Фенат, използвайте промокод FENATBEST в BestAuto и до следващото видео.